И сега продължаваме нашият разговор с доктор Мохта Буаси. Да кажа на нашите зрители, че вие сте директор на Центъра за близкоизточни изследвания. Още веднъж това показва и темата, по която ще говорим следващите минути. Вие бяхте с колежката Диляна Гайтанджиева в Алепо и в Сирия, по принцип. Ние бяхме заедно там, да. Да. Искам да ви помоля да чуя вашата гледна точка за това българско оръжие, защото се изговориха много неща. Даже прокуратурата в Горна Оряховица се самосезирала. За какво аз не мога да ви кажа, но вие следите тези неща. Вие ли бяхте така единствените българи, които успяха да влязат и да видят тези неща? Да. Как стана така? Ние ходихме няколко пъти в Сирия и ходихме и в Северна Сирия и през последните години, където си видяхме от страната на режима и от страната на бунтовниците, така както ги наричат. Имахме интервюта преди в 2014 година направихме интервю пак с колежката Деляна, с един говорител на свободната армия. Тоест, в кавички, на умерената опозиция. Се казваше генерал... Добре, какво значи умерена опозиция? Аз ви казвам така наречена в кавички. Да. Именно защото аз не вярвам в умерена опозиция, която носи оръжие и стреля цивилни. Ако си политическа опозиция, нямаш нужда от ракети да стреляш срещу цивилни. И коли бомби, и деца бомби даже. Нали, не знам дали сте чули за дете бомба. Един човек да изпраща детето му на 7 години, дъщеря му. Чувах за момиче, да. За момиче на 7 години да я изпраща да се взреви в полицейски участък. Така че това са... Те ги обучават от малки за това нещо. Какво е едно 7-годишно дете? Колко му е да му каже, че отиваш в рай и изобщо дали осъзнава това нещо, какво прави. Така че този гнусен начин, ето това е плода на тези, които искаха да правят демокрация в най-светската арабска държава и за съжаление ето това искаха да бъде светска, като демокрация начина на Саудитска Арабия, който се прави, да режеш ръце по улиците, да сбореваш децата и така нататък. Така че това, което ние правихме тогава, това искам да кажа, че този генерал Малик Ел-Курди, уж от умерената опозиция и от свободната армия, тогава призна много неща и има ги на YouTube, да търсят хората филм «Базар за терористи». Базар за терористи. Сирия, базар за терористи. Ще го открием за следващото гостуване, да. И в този, той какво признава този говорител на свободната армия? Той каза, че така наречената свободна армия, т.е. има предвид тяхната армия, е само пощенска кутия и посредник между коалиция, американската коалиция, Катар и Саудитска Арабия и Турция и тези, които в тази коалиция, и терористите, екстремистите, исламистски организации в Сирия. Така че оръжията, които сега Америка казва... Защото ги виждаме тези оръжия, които... Това е колежката, нека да... Диляна, да. Смело момиче. Аз, между другото, не познавам по-смел мъж от нея. Така ли? Не познавам. Да я поздравим, защото и това ни създаде големи проблеми там, защото все пак ние се присняваме за нея. Аз като бях с нея, ако нещо и се случи, какво ще стане с нас? Да. Нали? Все пак това са ракетите, българските. Добре, според вас, кога са доставени тези ракети? Това е много важно. Вижте какво, аз 2014 година. Да. И тогава, когато говорихме с този, аз казах тук по медиите, може всеки да се връща в интернет и да гледа Абоас и българско оръжие. Да. Че казах, че тук звах тогава, какви самолети тръгват от София за Саудитска Арабия и за Турция, с количество оръжие, с дати и номер на полети и така нататък и час на полети. Да. И казахме, че тези оръжия отиват при терористите в Сирия. Саудитска Арабия купува от щатите тогава 62 милиарда долара оръжие за Саудитска Арабия, за употреба на Саудитска Арабия. Купува от Франция 39 милиарда. За какво им българско оръжие за една армия, която е изцяло с западно оръжие? И тогава казахме, че това отива в Сирия. Сега ние като ходихме в Сирия, целта ни не беше българското оръжие, между другото. Вие случайно ли го открихте? Точно
нали, източен Алепо вече се задаваше квартал след квартал. Да. Тези оръжия бяха в квартал на Стария град. В Стария град на Алепо, историческия град. И когато и беше освободен от сирийците, когато приближиха сирийците, терористите избягаха. Нямаха време да правят каквото да било. Да приберат оръжието. И оставиха 9 склада оръжия. Да. Плюс много складове пълни с медикаменти, които стигат източния град за доста дълго време. И храна, която лишиха хората от тези храна. Хората гладуваха, а те пазят тази храна за тях. Както да е, тези от фронта Нусра бяха. Този беше под контрол на фронта Нусра, тези складове. Ние когато ги хванаха, нямаше предвид българско или не българско. Гледай, ама това е българско. Да. Колежката от труд, Делена Гайтанжиева, тя го показва. Точно това. И зрителите и като навсякъде. И вече се сетихме за какво става. Гледаме 4000 ракети град, такива, бяха в тези складове. Имаше около 2 милиона имуниции за картечница 23 мм. Имаше и други за РБГ, за това. И всичко произведено в ВМЗ Сопот, изнесено от фирма Аркус в Лясковец. Да, аз трябва да ви кажа, че днес шефа на фирмата така е дал доста изявления за това каква е ролята на България, но това ще обсъждаме друг път. Аз нямам съмнение, че винаги документите ще са изрядни. Но въпросът ми, като краен потребител Саудитска Арабия, или Катар, или Съединените американски щати, като се краен потребител, да каже България има право да пита тези хора, вие сте краен потребител, какво правят тези оръжия, нашите оръжия, в Сирия, в Алепо при терористите. Това е първият момент. Втория момент. Ние не нарушаваме ли международното право, като даваме тези, предоставяме ги на трета страна, ако сме съгласни на това. Ако не сме съгласни, трябва да търсим правата си. Защото това името на България е заложено в това. Ние не помагаме на терористите. Аз не вярвам. И никой не мисли, че България помага на терористите. Но за света това е българско оръжие. Как стигна там? Това трябва българското правителство да обясни как това оръжие пристигна там. На кого сме го продали? Пише там кои са партидите, номерата. Имало даже имена и на български имена. Датите на производство. Ето, всичко това може да се знае. Да каже, ето, тези съндъци на кого са били продадени. Да, и кой ги е транспортирал. Тогава ще разберем как са стигнали до терористите. Момент. Добър ден. Добър ден. Слушам ви. Искам да попитам вашият гостенин. Тези джихадисти, тази война не е ли една левичарска идея? Горе-долу по аналог на въвеждането на комунизма в Русия. Защото и тогава Ленин получи пари и оръжие, какво ли не за неговата революция от Запада. И сега по същия начин западните богати кралства, против които по принцип джихадистите воюват, ама се издържат от тях. Не е ли това една шизофрения, както и комунизмът беше? Да, благодаря. Аз не съм много запознат с историята на комунизма, но мога да кажа, аз съм специалист по тези исламисти. Тези исламисти, Ал-Кайда, Даеш, Исламска държава, това вече се доказа. Вече виждате тези оръжия как. Тези оръжия са произведени в България края на 2015 година. Аз говорих за оръжие още 2014 година, още 2013 година. За датата на производство. Да, пише и датата за производство. Юни, някои от тях юни месец, други август, трети октомври и ноември. До ноември 2015 година. Тоест тези оръжия са влезли сега. Тази година. Да не говорим за тези, които влязоха 2014 година, за които аз говорих тогава. И говорим само за 9 склада в Алепо.
Не сме говорили за тези, които са намерени в Южната Сирия, но тези поне смяхме да ги покажем и да ги снимаме. Да. Но не са единствено оръжие, което е хванато там, българско. Добре, ние този случай ще продължим да го следим. Обаче новината от днешния ден, предстоящото примирие, което трябва да влезе в сила от 0 часа, мисля, тази вечер. Това примирие, което изключва Ал-Каида и Исламска държава, защото нито руснаците, нито сирийското правителство не преговарят, нито искат да говорят с организации, смятани от ООН за терористични организации. Сега това примирие, според мен, няма да продължи дълго по две причини. Първата причина, че останалата част от които под контрола на терористите, дали са умерени про-турски или като Ал-Каида и про-катарски, тези територии останаха само основната им част в провинцията на Западен Алепо. Провинцията, говоря, не града. Града под контрола на армията вече. И провинция Идлиб, на град Идлиб, който е много по-малък град. Но там, на тази част на териториите под контрола на тази опозиция, умерена, неумерена, не знам, аз ви казах, част за мен няма такава умерена опозиция, или умерена въоръжена опозиция няма такава. Тези земи, които под контрола на въоръжените групи, основно са под контрола на Ал-Каида или на фронт Ан-Нусра, която не е включена в споразумението. Да, тази организация не е включена в това споразумение. А другата част под контрола на Исламската държава също не е включена. Въпросът е, който наистина е много сложен, как в един град, който е основно под контрола на Ал-Каида, но там се пребивават по-малки групировки, които ги включват това примирие, какви механизми могат да бъдат спазени, за да може да ги отделиш една от друга. Сега, какво ще кажете за тази новина? Къде се намира град Ал-Баб? Град Ал-Баб се намира на северо-исток на 70 км от северо-исток от Алепо. Да, руски изтребители за първи път бомбардираха цели на джихадистите край Ал-Баб. Новината е съвсем нова. Новината това днеска сутринта го започнаха. Този град, Ал-Баб, под контрол на Исламска държава, турците се мъчат да влизат там вече около 2 седмици се мъчат и не могат дори да доближат до границите на Ал-Баб. И според мен това е жест, който го правят руснаците в помощ на Ердоган, за да влезе там в този град, който му казва, че много неща по сирийската криза... Това показва, че отношенията Русия-Турция продължават да се затоплят. Вижте, те продължават да се затоплят. Проблема, лично на мен не ми харесват тези отношения между Русия и Турция, знаете. Защото аз на Ердоган не вярвам и не вярвам, че този човек някога може някой да му се вярва по света. Както да е, но да се стигне чак да се помогне на Ердоган да окупира дори един град, дори да е под исламска държава, това е сирийска територия. Да. Какво право е в Северна Сирия? Какво прави там? Добре, искам като специалист по този въпрос да ми кажете дали трябва да се притесняваме от едно послание на ислямска държава, че трябва да се приготвим сега около новогодишните празници в цяла Европа за текста е много неприятен, затова няма да го чета това, какво да си приготвим за вечния път. Според вас това трябва ли да ни притеснява? Вижте какво. Ислямска държава, когато иска да взривява и когато иска да убива, те нямат нужда от предупреждение, нито имат нужда от това. Това са част от психическата война, която води исламска държава срещу хората в Европа и не само в Европа, и дори в Близкия изток, такъв вид заплахи, за да им развалят празниците, за да им влияят върху настроенията. Но това не означава, оставете около празниците. Аз очаквам в Европа доста атентати, защото
Може да не са около празниците, това е друг въпрос. Но Ислямска държава, те дали са празници, не празници, за тях няма разлика, защото в момента са потиснати в Сирия и в Ирак, губят много позиции и искат да докажат, че са много силни. Според мен ще тръгват да правят доста атентати по света, където могат. Добър ден. Ало? Да, добър ден. Добър ден, Николай Колев, Евелина Ангелова ви поздравява. Благодаря ви. Поздравявам и господин Мохта Буаси за дългогодишната му винаги доблестна гражданска позиция и позиция на хуманист в световен мащаб, защото той коментира тези проблеми. На господина, който се обади преди малко да се оправдаваше с левичарските идеи, да отвори, има протоколи на сионските мъдреци, да се понаучи кой прави Първа, Втора световна война, както скоро Майкъл Фридман, Джордж Фридман официално от Стратфорд обяви. Ние сме авторите и на Първата, и на Втората, и революциите финансираме. Тоест той да се обърне към мощното сионистко лоби, а не някаква левичарска идея. И помня прекрасния филм преди това на Диляна Гайтанджиева. И искам във връзка с... Да, тя показа разсипания град Алепо преди време, където погина последния католически духовник, преди да бъде убит или православен, беше и дал малко пръст от град Алепо, за да не забравят европейците какво става с техните братя. Иска ми се по този повод да предложа на вашата телевизия, Николай. Имаше прекрасен запис от първото освобождение на Палмира. Палмира беше освободена. Месеци наред руските войници я разминираха и направиха фантастичен концерт в руините на Палмира. Нека това да видят хората, как живота тържествува, как добротворството и вярата, мюсюлмани и християни бяха заедно. Нека видят този концерт. И нека да не забравят как 2 години американските бомбардировачи там или войници не оцелваха Ислямска държава, а трябваше да дойде Владимир Путин от края на септември до март да ги поотупа и да почнат сега благодаря ви, защото и времето ни напредна. Ще ви очаквам. Добро, господа. Благодаря ви. Какво става в Палмира, между впрочем? Палмира, там се случи нещо странно, защото това последните дни, когато ние бяхме в Алепо, се получи това. Около Палмира, голяма част от бойците на Ислямска държава, които са избягали от Ирак, в Рака, бяха насочени към източен Хомс, провинцията на изток от Хомс, т.е. Палмира и около Палмира. За съжаление, имаше там около Палмира... Града още ли е под контрола на... Все още. За съжаление, този град, който след освобождението му от Исламска държава, беше охраняван основно от руските войски, защото сирийската армия трябваше да се насочи към Алепо. И 10 дена преди атаката на Исламска държава срещу Палмира, по неразбираеми за мен причини, сигурно имат си техните причини, руските войски там напуснаха техните бази, освободиха техните бази, взеха техните неща и се тръгнали. Останаха тази част, която остана в Палмира, е много малка част от сирийската армия и милициите, които помагат на сирийската армия, но бяха атакувани от 4 страни с 4000 камиказита. Да. И за съжаление много бързо падна този град. Сега имам от военна гледна точка не мога да разбера тези 4000 как се стигнали до Палмира, с чия помощ, как за толкова бързо време са влезли там. Показваме на зрителите какво представлява. Това е само един фотос, но той не е само тази част. Има и град Палмира, който това е към града. Това е историята. Това е историята. Те унищожиха много паметници там. Той унищожиха там и в Ирак, и в това много хилядни неща. Така че, за съжаление, тази гледка, която сме говореше госпожата говореше за нея, за съжаление тя беше само за кратко и пак преди 2 седмици пак са го взели този град. Надяваме се в най-скоро време, след като голяма част от сирийската армия сега ще се освободи около Алепо и покрай това примирие, ако се получи
успешно, за да могат да тръгнат към Палмира и да го освободят и мислят, че ще го направят. Ако през януари мислят, че няма да... Преди края на януари ще бъде освободен този град. Според вас примирието ще изиграе ли някаква роля? Примирието може да се покаже две неща. Първо, дали Ердоган блефира, че има карти, има влияние върху тези групировки, или просто той ще направи като американците. Между другото, такова примирие беше подписано няколко пъти между руснаците и американците. Но не е първото. Да, това не е първото. Но в случая на американците, аз много добре знам, че американците не че не искаха да се спазва това примирие. Не можаха да го спазват. Тоест, терористите там вече не са на ремонт контрол, каквото им каже щатите, те ще го направят. Освен това, голяма част от тях са наистина към Саудитска Арабия, Катар и към Турция основно. А тези терористи в Северна Сирия основно са към Турция. Тоест, слушат Турция повече от американците. Така че това ще зависи. Ако се спазва това примирие, значи Ердоган вече ще замести щатите в Сирия. Аз ви благодаря. Преди малко пък разбрахме, че е обстрелвано руското посолство в Дамаск. Вчера. Вчера го след две ракети. Слава Богу, едната от тези ракети не е избухнала и беше завредена, и другата, но нямаше, слава Богу, няма жертви. Но продължават нещата. Аз ви благодаря. На вас, на вашето семейство, весело посрещане на Нова година. След Нова година веднага ще се видим, за да продължим този разговор, тъй като събитията се развиват доста бързо. Благодаря ви, господин Боаси. Благодаря на вас и на всички ваши колеги. Щастлива 2017!